Съм Firefox BG и днес ще направя един кратък влог. Да. Опа, сори, без искам да пауза. Така. Сега чакам един мой приятел да дойде, че направо ето там ще дойде. Добре, ще се върна след малко. Окей, още не е дошъл. Аре, бе, човек. Скука. Ей го дойде и стръгна. Ей, там. Ако сте го видяли изобщо, добре показах. Това още го видя. Аре, бе, брат, ела, бе, човек. Вижте ме да стиш малко вънка. Ченч. Окей, аре, бе, човек. Не знам дали виждате нещо. Да, е така се вижда. Е така се вижда. Окей, това му е къщата. Тя е на 2 етажа. Ей, тук, тук и тук. И е там. Базикам се, бе. Просто е ето тази тук. Е това. Е тази и тази е на други хора. Ей го и него. Окей. Окей. Аре, продължаваме. Какво? Така, ето ни. Ето го и него. Който се запасва. Бе, ключа. Не при мен. Ти просто там го ставаш. Еми, трябваше. Запасваджия. Идва и ми вика и се блъска. Без пепия. Сега нарочно проваляш клипчето. Не ми е чупи. Знам. Кефи ме. Гледайте колко много има. Какво? Аре, изкарай този ключ, бе. Аз ще го чупя. Знам. Кефи ме. Сега ще си седнем на една види. Какво има? Тайната ми давай, моля те. Коя? Ти затвори очи и не обръщай камерата към мен. Защо? Ей, какво ти пука? Де да я видят, нищо няма ти стане. Не, назад ли вижда тя? А, добре, тъй стой. То е много тъп, крие се ключа просто. Ето там се го крие. Какъв ти е проблема? Кой ще ти намери къщата? Да. Добре, крия се ключа в пощата, ти спри. Ще да го блъсне колата. Махай се. Минай. Туф. Сега ще видим, ще разгледаме София. По-точно отиваме в един парк. Ако искате, поредици на Майнкрафт, кажете долу, изберете интро, please. Изберете. Дала съм ви 5 примера, изберете. И си знаете това, което си говорихме с вас в един клип, така че трябва да го направите. Говорихме си с един клип, не е за интрода, не е за нищо. Много важно е, само за вас е хора. Окей. За никой друг, не е, само за те, които гледат. То и аз гледам, така че аз си го знам. Абонатите, дайте ги. Един абонат ми падна, не знам защо. Какво да ми харесаш? Ще кажа всяка. Абе типа, аз искам нормални абонати. Значи няма да кажа. Ами няма да казвам, аз Ти ще няма да... дадеш абонатче, Не, няма. без кака ти. Ти не искаш. Искам, давай. Даваш. Ей го, парка е там. Ако нещо се вижда. Там не срасти зелени. Но видео всичко е зелено или по-тъмно, не знам. Сега хора, ще знаете ли какво ще правим? Ще пардим, ще виеме. Тапак е, това е, смотрото. С човек ли ще да ходи? Така. Еми да, това е за YouTube. Ето го. Ето тук се пича отзаде. Вау! Окей. Чакаме. Ще се върнем. Връщаме след малко. Да. Зелено. Задра.
Сега отиваме към кораба. По този час обичахме да караме тротинетки, защото е гладка. Да, ти догато не се щупи. Разкажи им историята. Така, значи той се караше яката тротинетка. Беше много нова. Трабанче. Купи си я нова и той се караше, нали, скачаше много с нея. Значи караше си и изведнъж, когато караше, задната му гума падна. Не падна просто там, като се изкриви. спирачката, да, леко се изкриви. И той И аз караше, карах с газ. падна и гумата му също падна и беше Не, много аз карах с газ и исках да направя дрифт, направих дрифта и гумата гумата. цялата падна с спирачката. яко. На тебе нищо не ти стане, споко. Важното е, нали, на После теб. волана се скърти всичко. Да. Да? И го свърли в кофта. Много ясно. Така, купи си нов и го изхвърли. А така. Как да не го купиш? Дадох 30 лева за... Така. Дадох 30 лева за една тротинетка. Трото. Ами по скутер. Байсикъл. Сега ще го... Сега ще запознаваме с някакви деца на корабчето. И ще им казваме. Добре хора, ако знаете този парк, ако знаете този парк, който е... Кой беше за този парк? То кой беше Света Троица? Нали Света Троица? Да. Май да. Света Троица. Май така е парка. Ето това, ако ви е познато някъде. Това, ако го познавате в парка, значи знаете парка. И това там. Да. Може да ето. И ако го знаете, в 7 часа или половина, или 8, може да ме намерите в парка, в началото на парка. Ето там. Да, може да ме намерите. Или на кораба, или там. На кораба аз дето не ходя. играят, Аз на кораба не ходя. Футбол. Не, и там не ходя. Ходя просто в началото, където влезнахме. От никъде влезнах, вие можете да влизате от друга край. Той има много краища. Влог от кога не съм правил, освен на стария ми канал. А може да видите стария канал, който се казва Farbay Gaiman. Той ще ви излезе най-отгоре, защото... Знаеш колко планира? Сега този клип не го бяхме правили. А там, като сме на кораба, да го снимаме как бягаме на децата. Значи ние ще играме на кредници и почнем Леко се... дълъг. Ми да, това е оригинален. Това е най-яка скейтборд. Това е най-бързия скейтборд. Друг няма. Той моят не е толкова бърз. Е така искам си взема аз. Виж колко е лесно за каране. Да, всички скейт. Той ще се блъсне в това. Така. И ето го корабчето. Един потънал бракмаджийски кораб. Е готин да е. Само дет няма Ти пирати. са ли гави, моля? Защото са умрели. Така. На дъна земя. Аз па ще го кача. Колко ти ги забавляваш. Не едва ли някой ще го гледа чак до тук, ама 8 минути. Ще му доскоча и ще се тръгне. Но доколкото чаках, минаха 10 минути. Този клип ще бъде в YouTube и ако помните, ето парка, може да видите. И когато го видите този парк, ето го и корабчето. Да. Добре хора, Аз съм по въжито. сега нека да се скачиме догоре и свършваме този клип. Още ли по въжито? По въжето. Окей. Как да ми е трудно? Мале. Хора, как се клатим? Мале, колко е страшно. Ей, така ето ни, горе сме. Хора, свършиме този омега клип. Само некоя тича ще падна с телефона. Мале. Телефона ще